Скъпа Амилия, ако четеш това, значи съм си отишла без да ти разкрия истината за баща ти. Твоят истински баща е Шерлок Холмс. Отиди в Лондон, намери го. Коя си ти? Ти си баща ми. Истината е, че се нуждая от помощник. Стига да има на какво да ме научиш. Има. Шерлок и дъщеря. Сряда от 22 часа по Стар Крайм. За добрите сериали няма почивка. Отпусни се. Лятото е още по-вълнуващо с Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години.